Здравейте, дами и господа! Вие сте с Поглед ТВ. Събитието днес. Няма да има правителство, утре БСП връща мандата на президента Румен Радев, защото се оказа, че програмата им не беше приета от останалите партии в парламент. Отговорът на БСП е, че било станало ясно кои са за промяната за развитието на България, кои са били за корупцията. Все в този дух. Днес гост в предаването е Михаил Миков, бивш председател на БСП. Господин Миков, да поговорим върху хипотезата. Първо, какво ви проговори протакането на този мандат? Второ, защо трябва да се чака? И трето, изводът от цялата тази ситуация. Здравейте и на вас, и на зрителите и слушателите на Поглед Инфо, и на другарите от Поглед Инфо. Какво ми говори тази ситуация? Демонстрира се от страна на БСП едно безумно опиянение от получаването на мандата. Мисля, че се случва за втори или трети път. Демонстрира се пред обществото някаква така стремеж за власт на всяка цена, мерак за власт. Демонстрира се включително едно неразбиране на Конституцията, която доста ясно в член 99 очертава процедурата по излъчването на изпълнителна власт от парламент. Демонстрира се едно подценяване на хората, на гражданите, включително на левите избиратели, с някакви мантри, някакви заклинания, някакви измишльотини, лъжи, опит да се задържи още малко ситуацията по някакви конюнктурни съображения, което предизвиква още повече отвращение, след като е пределно ясно, че се отива към избори, и то от доста време. Тази имитация на политическа отговорност за съставяне на правителство, мисля, че вреди по-скоро на авторитета на БСП, отколкото да има някаква полза от това. Казахте, кой член беше? 99. Може ли малко подробност какво пише там по отношение на третия мандат? Там е ясно. Възлага се първи мандат, ако е неуспешен. Възлага се съставяне на правителство. Значи мандат там няма. Всички говорят днес за мандат. Всъщност това, което получава представителя на парламентарната група, когато отиде при президента, указа за възлагане на съставяне на правителство. Така. Това се нарича мандат. И смайващи си изявленията да се държи по-дълго мандата, пък до 10 или до 15 август. Е, такива глупости. Такива глупости се говореха. Смешни неща, не съответстващи на Конституцията. В петата алинея изрично е казано. Когато не се постигне съгласие, така, президента за излъчване на правителство, т.е. няма парламентарно мнозинство, така, както и днес парламента, президента разпуска парламента и насрочва избори. Т.е. той няма какво да чака връщане на този указ за съставяне на... Няма нужда. Ако приемем всички останали групи кажат, отиваме на избори, няма да участваме в излъчване на правителство, госпожа Нинова може да си държи копията от този президентски отказ във витрината още 20, 30, 50 години за спомен. Няма какво да се връща. Но не ангажира президента. Но това не ангажира президента. Конституцията му е възложила, когато той констатира, че няма съгласие за съставяне на правителство. Това е именно термина на Конституцията. Във всеки един момент разпуска Народното събрание. И това е конституционно негово задължение. То не зависи от това колко време папката с президентски указ ще се държи от госпожа Нинова. Пак казвам, разбрах, тя ще си остане за спомен много дълго време. Тоест, тя си я държи колкото иска. Още един детайл юридически ви моля. Защото повода, заради който госпожа Нинова каза, че ще задържи, е казусът с Комисията за енергийно и водно регулиране, КЕВР. Стана ясно, че председателят на КЕВР е избран по незаконен път и тя пожела да бъде избран нов. Иначе ще влезе ситуацията в тип хаос, както тя го цитира. Но прощавайте да ви питам, ако този председател е бил незаконно избран и е констатиран от Конституционния съд, каква е хипотезата? Влиза ли в сила стария или трябва да се избере непременно нов? Не съм се интересувал специално. Това, което видях тези дни, четейки в медиите, разбрах, че няма пречка стария председател да стъпи в правомощията си и да започне да упражнява функцията си. Това видях.
Но такъв тип оправдания с нещо несвършено или погрешно свършено, в случая противоконституционно, защото те също са участвали в тая работа, заради която Конституционният съд каза, че е противоконституционна, и да се позоваваш, в правото има още един принцип. Никой не може да черпи права от виновното си поведение. Имам чувството, че министър-председателя Петков, Нинова, групата от ДБ-то, двамата Атанасов и Христо Иванов, през цялото време се опитват на публиката да черпят права от свои грешки, от свое виновно, от свое виновно поведение, от каша, която те самите са създали, и казват: ама моля ви се, оставете ни още мъничко да поправим тая каша, която ние забъркахме. Е, каква е гаранцията, че няма да направите по-голяма каша, след като се вижда, че за тези 6 месеца вземаме темата с цената на газ и с доставките на газ, руски газ. Пак получаваме руски газ, само че през посредници. От днес се разбра, че с 50% нагоре е поискал Булгаргаз. Точно така. В КЕВР избор на кадър, наш кадър, за да може КЕВР да работи и да регулира по-добре работата, оказва се, че е противозаконно. 6 месеца се назландисват, важни законопроекти не са приети. За това ще я да ви питам. Важни законопроекти. Изведнъж казваш: ама дайте ни още 6 месеца, защото предните 6 месеца нищо не направих, пък през тия 6 може би ще направя нещо. Тоест нещо като обещание за женитба, да, което... Онзи ден се навърши точно един месец, в който Народното събрание гласува успешния вот на недоверие. Първия от началото на промените, т.е. от 89. До сега е имало успешен, само както знаем, вот на доверие. За този един месец обаче, откакто стана ясно, че трябва да се приемат непременно тези 22 законопроекта, не беше приет нито един. Ама то не е за този месец. Това е станало ясно доста по-отдавна. Още откакто е този кабинет, се говори за този план за възстановяване и развитие. Това се значи 7 месеца. Би трябвало в съответните министерства законопроектите някъде за 1-2-3 месеца, паралелно с разговорите с Европейската комисия, да са внесени в Министерски съвет, оттам да са внесени в Народното събрание. Ако погледнете законодателната инициатива на Министерски съвет като политика за тези 6-7 месеца, тя е изключително бедна, оскъдна, постна. Слабо. Освен вкарване на някакви законопроекти, свързани с европейски директиви. Защо? С някакво сближаване на нашето законодателство, привеждане в съответствие с европейското право. Ами аз не знам защо. Дано питам някога, ви като председател на Народното събрание. Аз съм бил председател в друга легислатура. Може би трябва да се попита някой от сегашните заминаващи си управляващи защо? Защо пропиляхте това време? В скандали, в разправи. Хубаво, водете си тези политически битки, те че са част от пейзажа. Само че има една скрита работа, по-скоро не скрита, не толкова видима, на експертите на Министерски съвет, в министерствата, на правителството, в Народното събрание, в комисиите, която всъщност е истинска промяна в законодателството. Истинска промяна. Вие да сте усетили някаква сериозна промяна в законодателството? Страхувам се, че не. Говорят се толкова за обществени поръчки, за корупция. Ами, в Закона за обществените поръчки има един законопроект, който е внесен от Нестимир Ананиев, народен представител, не от Министерски съвет. И той е твърде оскъден. Той е бедничък. Така решава някакъв проблем. Голямо решение по Закона за обществените поръчки, след като 6 месеца ни продухаха ушите, пък и не само, и преди изборите, и миналата година, за корупцията. И всички знаят какво става с тия. Това беше предизборна кампания. С тия обществени поръчки. Всъщност, няма нищо внесено като законодателна сериозна промяна в Закона за обществените поръчки, която да ограничи възможностите за корупция. Айде не да премахне, да ограничи. След като идваш с това заклинание, голямата кошница, борба с корупцията, защото това с скъпа компи е следващо. Когато вече корупцията се е случила, да я преследваш. А проактивното, предварителното е на законово равнище, да се опиташ да затвориш онези възможности в законодателството, в подзаконовите актове,
заради които е възможно обществения ресурс да изтича в частни джоба. Умишлено ли не беше правено законодателство или според вас става дума за бедна законодателна мисъл? Мисля, че е по-скоро второто. Да. От изказванията, от разговорите акцентираха върху медиите, върху виковете, върху заклеймяването на политическия враг, върху площадната така лексика, вместо върху сериозните неща. Ето сега министър-председател, работа ви на министър-председателя в оставка, да отива днеска в АЕЦ Козлодуй и да... Предугаждате въпроса ми. И да урежда Уестингхаус, да зарежда с гориво. Никой не е против диверсификацията. Ама добре, на каква цена ще ни зареждат Уестингхаус с гориво? И какво КПД има то? И спрямо Руско. Следващия... това даже и не знам. Аз не съм специалист. Счита, че е почти наполовина КПД-то му спрямо Руското гориво. Това е някакъв финален лобизъм. В същото време се бориш с корупцията. Финален лобизъм за едър бизнес и се бориш с корупцията. Как се бориш с корупцията? Като един ден преди да върнат мандата, отиваш да уредиш някаква тлъста сделка. А всъщност тези дни излезаха доста притеснителни неща и за Gemcorp, и за други неща. Тоест тези, които най-много се клеха, че ще преборят корупцията, се оказаха забъркани точно в такива неща. Какво ще излезе след тях, защото съм сигурен, че ще излезе? Те първо ще видим. Да, обаче през цялото време БСП, аз не го правя умишлено да ви възвръщам като бивш председател на БСП за коментар, но БСП, които държаха мандата през цялото време, обясняваха, че ако това правителство не продължи, то едва ли не България отново ще бъде завладяна от корупция, от корупционни сделки и от онези, всъщност, от които те са ни били избавили. Как да го разбираме? И как па са ни избавили? С идването си и обещанията, че ще преборят корупцията. Като получаваме руски газ с проценти отгоре 30%, като сега Уестингхаус се набутва там, като изнасяме оръжие за Украина през посреднически фирми, търговци на оръжие. Така ви сме се избавили от корупцията. Да, ма вие ми посочите в момента неща, в които е замесена БСП. С министри от страна на БСП. Ама няма министри. Правителството е единно. И има това парцелиране, това парцелиране, което... Ама аз не отговарям. Как не отговаряш, бе? Ти ако не отговариш и не си съгласен с тая политика, напускаш, слагаш си оставката. Щом си в правителството, щом си участвал, щом си участвал в мнозинството, щом си участвал в тези решения, ти си част от това. Казва, че са успели да реализират социална политика, лява политика. Думите са не само на Корнелия Нинова, а на всички говорители и на шефа на парламентарната група Свиленски и на говорителят им. На говорителите им няма да се спирам само на един, макар че днес слушах Симов при Цветанка Ризова. Тъжничка добре. История беше с Симов. Така. Смешно и тъжно. Социална политика беше ли реализирана на фона обаче на инфлацията, ви питам, защото имам странното усещане, че увеличиха тези и пенсиите, нека да кажем, и за майките и така, но инфлацията в момента удря почти 20%. Вижте, хвалбата с увеличението не е социална политика, защото неравенствата се задълбочават. Ето, вземете един прост пример. Ако вие на месец изразходвате 100 литра гориво, субсидията и карате една маловитрашка 1300-1500 кубика и не пътувате много и субсидията е 25 стотинки на тези 100 литра, вие ще получите 25 лева от държавата. Друг, аз, например, карам джип с 5000 кубика и харча 1000 литра, защото съм ходил два пъти до Гърция, три пъти до морето, четири пъти на планина. На планина, да речеме. И съм изхарчил 1000 литра. По две причини, че машината гори повече и че си позволявам такъв начин на живот. Аз ще получа 250 лева от държавата. Вие 25 лева? А вие? Аз 250. По отношение на електроенергията. Аз харча 1000 кВт часа. Вие харчите 100 кВт часа. Сметнете кой
какво получава държавата и колко социално и колко справедливо е това. Как ние еднакво се грижим и за този, който има доходи 10 000 лева, и за този, който кърпи с 1000 лева. Тоест, това е социална уравниловка. И когато сложиме и данъците, не, то не е уравниловка. То е социална ножица. И когато сложим и плоския данък, и когато сложим, откъде идват парите в бюджета, от които се реализира тази социална политика? От кого? Най-вече от ДДС. От всеки един гражданин. ДДС и аз ям едно кисело мляко и вие едете едно кисело мляко. Когато косвените данъци имат относително по-голяма тежест в бюджетното формиране. Имаше период в БСП 15-16 година, включително в последния политически доклад приет тогава, тези въпроси са очертани явни. Те бяха забравени, те бяха заметени, те бяха изоставени. Всъщност, когато БСП казва, че е лява, възникват тези въпроси. Иначе самата инфлация, акцизите на горивата, на всички останали хранителни, нехранителни стоки, на всички разходи, пълнят бюджета и оттам могат да се дават пари. Да. Но тези пари не означават, че стигнали до хората, повишават техните потребителски възможности, подобряват начина им на живот, дават им по-добра перспектива. И ви вземете една голяма мантра за дървата, как хората ще получават евтини дърва от горските стопанства. Спомняте си, че госпожа Нинова ходеше по горските стопанства, разправяше как ще има евтини дърва, как ще изгони дървената мафия. Да сте чули нещо в последните 2-3 месеца, а сега хората събират дърва. Ми дървата гонат 150-60 лева. Едно семейство от пенсионери с увеличените пенсии ще трябва да плати около 40-50% повече за отоплението си през зимата, особено ако е в по-висок район. А може и повече. Може и повече да дойде. Може и да... Това и са всъщност... цените на този етап, а не през зимния, защото не се знае през колко зимния. Ще се вдигна. Защото двама възрастни хора трябва да платят и за прекарване, трябва да платят и за рязане, трябва да платят и за пренасене на дървата. В една по-люта зима едно 10 кубика са 1500-600 лева. И къде отива увеличението на пенсиите? Отива само в разходите за отопление. И това да го наричаш социална политика. Но те казаха, че са най-социалното правителство от толкова години. Вижте сега. Всеки може да се хвали с всичко. Да се самообявява. Само, че човек разбира по това какво се случва с неговите разходи. Разходите му за отопление, разходите му за лекарства, разходите му за образование на децата, разходите му за пътуване. Това като че ви е най-големият индикатор, а не парите и тяхната стойност, която в крайна сметка виждаме какво се случва, а и българските граждани имат спомен от 95-97 година от такъв процес. Дано не се стигне до там. Боже. Добре, продължаваме във втората част на предаването веднага, как ще се отрази на електоралното доверие към БСП, но искам да ви питам и към другите партии, защото дали, дано да не съм прав, според мен гласуването от страна на българите ще бъде все по-малко и по-малко на фона на реализираните политики. Аз също така смятам. Дами и господа, бъдете с нас и във втората част на предаването.